Не позволявай да се скъса нишката опъната в надвисналата сянка на мраза. Прелей ни с сила да запазим чисти невинните сърца на рожните си, Господи. И вече да разчупим хляба на трапезата с молитвените думи на надежда. Дами и господа, скъпи приятели, нека всички заедно да успеем да помогнем. Ако си взел от славата на някой друг, дори една частица, ако си чул от клюката, но я повториш дори една секунда, ако си брат на попия, но го послушаш дори един единствен път, ако си ял от залъка на свой приятел и го забравиш. Дали е трябвало, дали е трябвало, а дали е трябвало, изобщо, дали е трябвало, изобщо. Трябваше да пея. Оказва се, че са възпрепятствани, така че ще пея аз. Кларусе, добре, че с теб поне си видяхме и няма да се отчаяваш! Чули! Браво е! Постъпила по сметката е 9113,85 евро. По време на концерта е постъпила и сумата от 5000 лева от семейството на Стоян Петя и техните деца Силвия, Григорий и Виктор. През време на концерта от билетите и от кутията в залата има събрани 215 евро и още 12 200 лева. Благодарим на всички, които са се отзовали. Родителската сметка е открита, така че всеки един от нас може да разкаже на свои близки, приятели и който има възможност да продължим да подкрепяме тази наистина благородна кауза. Да.
самбе.